Продължаваме с здраве на фон на COVID-пандемията в последните седмици се изостри вниманието върху нова зараза, този път застрашаваща децата. Въпреки, че у нас все още няма доказана проба, Световната здравна организация определя станалия мистериозен хепатит като опасна заплаха. И съобщава за около 250 докладвани случая в 22 държави по света. Съобщава се и за 6 смъртни случая. За да обсъдим рисковете и превенцията в студиото е професор Тодор Кантарджиев. Здравейте! Здравейте! Резонният въпрос е има ли повод за паника от тази нова среца? Не, няма повод за паника и причините са няколко. Пъл, първо, тези 250 случаи от Световна здравна организация. Това е за един доста продължителен период на време. В Съединените щати тези случаи са се наблюдават и анализират от октомври месец миналата година. В Великобритания случаите са анализирани от 1 януари и страните, които докладваха в последно време, за да станат над 250 случаите, са повече европейски държави с по един-два случая на неизяснен хепатит. Разбира се, получи се. Едно обществено заострене на вниманието, но трябва да кажем, първо проследяват се е, около 1 милиард население на развитите държави и случаите са само 250 и са за един период от октомври в Штатите и от е, няколко месеца в Европа. Значи на много хора, много малко случаи. Второ, искам да кажа, че неизяснени хепатити такива има. Това, което предупредих още в средата на април месец, защото предупреждението, което изпрати британската, британските медицински власти до Европейския център за контрол е от 4 януари. Още на 10-ти казах, да, има такова нещо, но изтъкнах за много продължителен период, плюс това, винаги лекарите знаеме, че има хепатитни вируси. Те са 5 хепатита на мръсните ръце, хепатит Б и С по кръвен полов път се предават. И това са 5 хепатита. Освен тях обаче има хепатотропни вируси, които могат да засегнат. Те правят някакво друго заболяване. Именно за това се получи една инструкция, ама да ви кажа, 367 страници на Европейския център по контрол на заболяванията. Тези съмнителни случаи как да се третират. Значи, а, какво трябва да правят родителите? Това е а, дете, обикновено това е проследяват се деца по-малки от 16 годишна възраст. Най-вече тези, които са по-малки от 6 годишна възраст, значи най-много деца са между 2 и 3 годишна възраст. Значи там е опасното. Какво? Дали детето няма да получи жълт свят на кожата и на лигавиците, урината да му стане, да потъмнее, като тъмна бира да стане, и изпражненията да станат бели като, като хума. Това са симптомите. Това са, това са симптомите. Веднага трябва лекар, болница, евентуално болница трябва да изключи пете хепатитни вируса, които са най-вероятни за, за случая. А, трябва веднага да се алармира резии. И ако се прецени, детето трябва да бъдат материалите изпратени към Националния център по заразни болести. Защото в инструкцията на Европейския център, първо това дете трябва да се види преди един месец от кой е боледувало. И то да ви кажа един списък от а, а, вирусни и бактериални инфекции. И бактериални инфекции ви казвам. И въобще всеки случай трябва да си изяснява. Има ли срептококите, дето правата ангината. Има ли а, листерия моноцитогенес, една инфекция опасна от млякото, която може да предизвика също? Това са бактериални инфекции. Има ли кампилобактер? Това причинява а, разстройство. Всичко това трябва да се изключи хеморагичния шерихия коли. Не само някои вируси, както някои казват, а един много голям списък от а, бактериални и вирусни инфекции. И разбира се, трябва да се знае от тези 250 деца, само около 10% са тежките случаи, иначе другите минават за известно време. И сега от тук са неизвестните на световната медицинска Които се оказват много. Които се оказват много. Първо, този, който е набеден аденовируса, фактически той обикновено прави а, кератити, конюнктуити, възпаление на очите възпаление на очите, но тази група, които са 40-41F, 40 те са, предават се чрез мръсни ръце, чрез а, изпражненията, те могат да засегнат храносмилателната система, но засягат понякога при тези 250 деца, 50 деца при половината от които е доказано наличието на този аденовирус, има и някакво възпаление на окото, заедно с а, Засягането на черния дроб. Та нещата са малко по-сложни, и тъй като винаги, когато имаме някакво ново заболяване, както преди две години и месеци беше коронавируса, всички си мълчат и след една-две седмици, като прочетат и започват да дават акъли и започват тези, които сме специалисти от по 40 години, които работим в областта, да бъдем и критикувани, що така сме казали, що онака. А кам ги сега да обяснат на майките и да ги успокоят, че първо не е толкова с... Са... често не се среща, второ може какво да се направи, защото тежка аденовирусна инфекция обикновено се лекува с и моновенин, който го прави бълбил. Това са антитела, събрани от кръвта на много хора. Една част от тези антитела са и срещу аденовирусите. И друго, което може да се прави, че имаме все още много добри а, гастроентеролози, детски и хора, които биха могли да направят каквото е възможно при такива деца. Слава Богу, в нас такива деца няма. Четирите случая, които беха изпратени материали в Националния център, не се доказаха и децата са в много добро състояние. Вече даже първото, което спря общественото внимание, е изписано. Даже когато се спря общественото внимание, то вече си беше в къщи живо и здраво. Казахте какви са симптомите и лечението, но Какви, каква трябва да бъде превенцията? Как да се предпази? Ами най-важното е това, което всяко лято от 10 години го приказвам. Повече миене на ръце, хигиената на ръцете е най-важна. И лятото, когато се ходи по курорти, сме извън къщи и ползваме туалетните кърпички. Те да не са зимните туалетни кърпички, които са с спирт, които са срещу коронавирус и грип а да са с хлорхексидин, абсолютно безврезен и не алергизиращ дезинфектант, който е срещу така наречените голи вируси, аденовирусите и ентеровирусите, които са опасни през лято. Опасни са с това, защото не често са продриска населението. Ентеровирусите, когато се развият, това е в инфекции на горещините, на горещините, една част от тези ентеровируси могат да причинат осложнения, които са сравними с този хепатит засягане на централната нервна система. Но хората знаят, трябва да се мият ръцете и трябва да е малко по-чистичко. Добре, стандартно рецептите за хигиената, за превенция срещу хепатита. Сега обаче да се върнем и към пандемията, която въпреки, че свалихме маските, забравихме вече мерките, като че ли COVID-19 все още не ни е забравил. Аз самата се оказах с положителна проба в началото на месеца. А, а, честито. Подценяваме ли, подценихме, ли в момента след отпадането на мерките COVID-19? Ами, преди две години, когато всички бяха оплашени, когато инфекцията беше много тежка и смъртоносна, аз казах, че нормалната еволюция на генетичното развитие на един вирус, който се предава от човек на човек и мутира по 35 пъти на година, значи на месец по 3 пъти мутира, когато се предава от човек на човек, че нормалният ход на тази инфекция е вируса да става по-прилепчив, в смисъл по-лесно да се предава от човек на човек, но да става по-лек смисъл. В момента имаме Омикрон, вариантите на Омикрон, които ни плашат, защото лесно се предават това, което обяснява увеличения брой случаи в държави, които изследват се още за COVID, да речеме Съединените Американски щати. Ето в Нью-Йорк е варианта, който е BA2 точка под вариант 12 който се оказва, че по-лесно се предава, измества другите варианти. Има много болни, да, сред вакцинираните, има много болни сред преболедувалите. Преди година коронавируса, но минава много леко. Това, че сега вече вируса е много лек, не трябва да го неглижираме, защото ние, за разлика от напредналите в медицинско отношение, държави имаме един голям проблем. Възрастните хора не се вакцинираха две години се криха, и затова трябва малко да внимават това лято, когато няма коронавирус, вече могат. Да се срещат с хора, да контактуват с хора, но все пак да си носят маските там, където има повече хора, а, хигиената на ръцете и непременно който не се е вакцинирал, нека го стори на края на лятото. Не сега, не сега. На края на лятото да сме подготвени за есента, когато случаите ще започнат да се увеличават, защото имаме невакцинирани. За съжаление обаче, когато вируса стана много по-лесно прекарваш се, много по-слаби с симптомите. А, симптомите обаче сега са различни. Не, преди си знаехме, започва, боли го гърло, не взима мерки, дига температура, висока температура, седмия, десетия ден критичен, вече започва тежко да кашля, пада му сатирацията, не приема кислород, организма му трябва да влезе в болница на кислород. Сега новия вече вариант на същия този вирус е умаломощен. Ще кика, ще каша, ще дигаш температура и само ако си много възрастен, не боледувал до сега, не вакциниран, може да направиш осложненията на 7, 8, 10 ден. Но това, разбира се, трябва да, да го знаем. Облегчават много се симптомите добре. на вируса. Симптомите вече. са много облегчени. Който и... е вакциниран, който е с бустер. За съжаление обаче, когато един вирус е не така страшен, не така опасен, той е изменчив и вакцините не покриват много добре. За сега вакцините, които ни се предоставят, са тези, които ще направят така да не влеземе в интензивно и да не сме много болни. Но все пак 2-3 дена ще разпространяваме вируса. И още една добра новина има от последните часове. Рекорд при отчетените като излекувани от COVID-19 за последното ден нощи у нас. Сега ще видим и една графика с последните случаи. Според данните на един информационен портал, преборилите заразата с 10 000, с което общият им брой прехвърля 1 милион. А новите случаи са едва 275, установени след направени 6 000 теста. И това означава, че те са около 4,5%. Да, да, ама 6 починали и невакцинирани са починали. Това трябва да го кажеме. А пък да ви кажа, за тези 37 хиляди, над 37 хиляди умрели, а ако се изчисли, както изчисляват хората и свързаната със смъртно с COVID, тя е два до три пъти повече, да ви кажа, са неща, с които не може да се гордеем от миналата година. Ще има ли в края на лятото вакцини, чието ня... срок на годност няма да бъде изтекал, за да може наистина да спазим вашата препоръка ами, и да се Ами вакцини ще има, защото договорите, които Европейската комисия сключи с фирмите производители, са такива, които позволяват а... с снабдяване на нашата страна достатъчно. Важното да има желаещи и тук най-важното трябва да се направи така, че общо практикуващите лекари, вместо да ги плашат политиците, че ще са лишими от техните услуги, което не е най-разумното, а, значи, още практикуващите лекари, в чието ръце са вакцинацията и на бебетата, и на децата, което е много важно и не трябва да се забравя, тези още практикуващи лекари трябва да убедат възрастните си пациенти да се вакцинират. Това трябваше да се направи отдавна, така че да бъдат финансирани а, тези действия на още практикуващите лекари, защото поставянето на вакцина си е една голяма медицинска отговорност, защото слагаш вакцината на здрав човек. Не е някой тежко болен, като му изпишаш лекарство и от лекарството той получи, да речеме, повръщане, това няма да се обърне внимание, но когато на здрав, здравениш човек и възрастен диабетик това се влуши нещо от а, а, вакцината, е проблеми за семейството, и за обществото, и за лекара. Добре, само да ви попитам, понеже споменахте, че след а, края на лятото, след плажа, а, ще се увеличат случаите на COVID-19. Отново да очакваме ли нова вълна? Няма и да очакваме нова вълна, ще има клъстърно увеличение, отделни колективи, отделни селища. И, за съжаление, хората, възрастните, които се криха две години и е, не се вакцинираха, не са били в контакт с вируса и там е най-големия риск от тежко прекарване. Добре, благодаря ви много за това участие. Професор Тодор Кантарджиев беше в студиото за прогнозите около развитието на пандемията и мистериозния хепатит, който така плаши родителите основно. Сега...